Здравейте, скъпаняци! Това е втория епизод на I Am Alive и продължаваме да си отиваме към апартамента. Така. Опа, тук някакъв има, той иска да ме бие май. Опа, то сочи пистолет към мен, аз ще бегам. Махи се! Г. Map updated. Map updated. Сега няма на къде да върва. Окей, така. Значи натам няма да вървим, на тук не мога. Качвай се, G. Така. То фрирънър, ти знаеш ли? Аз не. Сега вървим напред и продължавам да върва. Аз ли? Имам. Да знаете, хора, не си говоря сам тук, вие не го чувате, ма си говоря с един приятел. Така. Той е Mr. Fun Tragedy, ако искате можете да се сабскрайбнете към неговия чанел. Ама само лекичко, ако искате. Значи, сам няма на къде да се върви, значи продължаваме друг път. Тук нещо много бяло всичко. Press to open your map and check your next destination. Destination се ми е същия. Ма няма откъде да минем до него да стигна. Тая игра явно не е правена за прото. Ето път. Така. Тичи, бро. Тук има нещо. Качвам се. Взех ретри. Ретрай. Не бе, защо падаш бе? Качвай се горе пак. Така. Добре. Така. Може да паднеш вече. Map updated я. Добре. Добре да се знае, че мапа е апдейтнат. Така. Значи... Нямам си никаква представа къде съм. Да, имам чувството, че тази игра съм я играл. Леле. То сега ще го бутна в дупка, бате. Леле, то го бутнах в дупка, бате. Аз съм здрав, бутнах човек в дупка. Безмилостен съм. Даже си взех мачете, бате. Сега как да използвам мачетето? You found a мачете. To perform a мачете, да. Трябва да съм Nier enemy. Nier това не може ли? То па се разбивам врати с мачете. Ако някой иска помощ с врата да ме викне. Помежду другото, Mr. Fun Tragedy играе Resident Evil 5. Сега то ще го разбие с мачетето. Разрезах му гърлото, бате. Добре. Да. Разцепвам момчета. Ама идват още. Джи. Той ще ме убие. Умрех. Damn. Това било много трудно. Добре, тук са тия. Така. Ева. Така бе. Разбрах как се бие тук. Деймио! Тичи малко пъти, бе. Не бе, Джи. Беги, бе. Ще умреш. Умираш. Умрех пак.
Seriously? Добре, сега вече ще го мина. Ау да. Сега тия трябва да дойдат. Споко, бро. Джита. Дейм, бе, тия как да ги убия, бе, О, знам как. Помпане! Ху, сега ще умра. Це. Painkillers. Така. Все още мисля, че ще умра. Това какво е, пряк път ли? Не е пряк път, махам се от тук. Ама да има нещо все пак. Да видим. Има кофи за буклук. Нищо интересно. Добре. Да, много малко кръв съм. Най-вероятно скоро ще умра. Но нищо. Важното е, че трябва да стигнем до стария апартамент. Open. Тук трябва да имате много силен показалец. Щех да ви покажа мускул на моята ръка. На моят показалец, но няма да го видите. Значи сега слизам. Така. О, тук има нещо. HP. О, да. Няма да умра, спокойно. Можете да сте спокойни вече. Почти съм си стигнал до апартамента. Така. Бро, откъде трябва да мина? Оттам. Продължавай напред. Ти можеш. Тук има някакви. Какви са тия? Бро, сори, не имам такова да ти помогнем. Окей. Правилната посока съм. Тук не мога мина. Добре. Добре. Добре, тук явно по някаква тръба трябва да вървя. По-бързичко да е. Така. Добре, стигнах тук където трябва. Ето. Изненадане, че още сградата е здрава. Home sweet home. Yeah. Явно няма никой. Дали ще намеря патрони? Ридаретър. Да, знам. На
английски простотите не звучат толкова хубаво, колкото на български. Тук ще прочете някаква сърцераздирателна бележка. Горкият той. Не знам, някаква бележка. Древа ми се. Добре, оправих се. О, изписа се I am alive на екрана. Леле. Тук трябва да има сейф. Иначе клипчето ще стане много дълго. То сайт телевизия ще гледа. Що не? То света свършва, той не ще... не бе, камера гледа, камера, не е телевизия. Ама пак, то света свършва, той с една камера да гледа. Ама че човек. Аз ще правя един епизод на английски, един на български, един на английски, един на български. Така всички ще са доволни. Yeah. Така ще направя. Още не съм. Той още гледа камерата. Или аз я гледам, защото той се снимал, май. Той се снимал, бе. Да. Света свършва, той се снима. Има нещо нередно в тази картинка. Имам земетресение! Земетресение! Земетресение, обаче камерата изобщо не се клати. Нали, само с картината вътре. Добре, как да разбера сега дали се е сейфал? Да. Сигурен ли си? Добре, хора, значи това е всичко от мен и за този епизод. Както казах преди малко, ще правя един епизод на английски, един на български. Ще се редуват така на всички игри, на които ще правя геймплей. Включително и на Happy Wheels. Разбира се, най-важната игра. И това беше всичко от мен. Чао и се махайте от погледа ми.